Техника Грета Михайлова, Кирил Бояджиев, Георги Тодоров, Тео Елмазов, Ралица Ковачева, Христо Озунов, Ваяна Данаилова, Виктория Милева, Ива Мантичева, Света Колева, Георги Стоянов, Георги Спасов, Ангел Генов, Мирослав Цветанов, Светлана Смолева, Петър Върбанов, Георги Калчев, Лъчезар Стефанов, Стефан Младенов. Преводач Нина Гавазова. Тон режисьор Пламен Чернев. Режисьор на дублажа Василка Сугарева. Филмът е озвучен в студио Александра Аудио. Продуцент на българската версия Disney Character Voices International.